Система за мониторинг и контрол на селекционните животни на Изпълнителната агенция по селекция и репродукция се бори с така наречените виртуални животни. Системата осигурява прозрачност при кандидатстване на стопаните по схемите за държавна помощ. Чрез нея целят да се улеснят развъдните асоциации и да се знае точния брой на животни от дадена порода. В момента контролираме от дребните преживни, дребни едри преживни животни около 550 000. Правим ежедневен мониторинг на тези животни, дали са умрели, дали са премаркирани, за да може да предоставим тази информация също и на развъдните организации, за да могат да си правят, да организират по-добре селекционния процес. Овцете и козите наброяват около 400 000 животни, говедата са около 150. Вече всички останали видове, кучета, коне и свине са по-малък брой. Системата се контролира относно виртуалните животни с помощта на БАБХ и фонд Земеделие. Правят се съвместни проверки и виртуални животни се установяват посредством трите агенции. И тези виртуални, при наличието на виртуални животни, установяването им, те се премахват от системата и не се позволява на тези животни повече да кандидатстват. Имате ли информация до този момент, установени ли са такива стопани с виртуални животни? На всички стопани, които са установени виртуални животни, са санкционирани. Точен брой не мога да кажа, защото при мен е масив от животни, които се, когато се установят от някои от трите агенции, нали, тези животни се премахват. Добавят се в така наречен черен списък и за тях кандидатстването и включването им в регистър вече не е възможно.